Тежка, тежка година. Между другото, трябва да ви кажа, тя е интересна не само от гледна точка на науката, но от гледна точка на земеделските стопани. Поне аз нямам спомен такава година. Вариации да, но точно такава година не. Октомври сух, късни сиви, късно поникване, ноември паднаха към края на ноември малко дъждове, горе-долу към 60-70-80 литра и това беше. И нямаше абсолютно никакъв сняг. 2-3 дена да е имало снежна покривка 5-6-10 см максимум, която бързо се разтопи. Януари 10 до 15 литра дъжд, говоря за Добричка област. Февруари 2-3 литра, чудесно беше, абсолютно сухо. Март месец дъждовете паднаха чак към края на март. Да не забравяме, че пък март месец имаше температури горе-долу около 27-28 градуса. И добре, че април месец започна да вали. Заради това, заради тези климатични условия, първо имаме късно поникване като цяло в Добричка област. Говорим като цяло за Добричка област. Късното поникване ни даде много добра възможност на посевите, повечето от тях да братят добре, така както трябва да бъде. Макар, че те продължиха през пролетта да братят, но реално погледнато сушата ни даде възможност да братят и много добре. И сме го споменали няколко пъти с колегите, че тая година, в сравнение с 23-та година и с 22-та година, посевите са малко по-редки по простата причина, че не можаха да братят както трябва. Високите температури, засушаването доведаха до изкласяване. Поне моята първа информация така от колеги, че изкласяването започна около 10 април. Нещо, което аз така нямам спомени да се е случвало скоро време. Масовото изкласяване беше някъде около 15-20 април. Много рано. И пак поради липсата на дъждове, пшениците бяха много ниски. Нямаха и 40 см височина при изкласяването. Много от колегите се притесняваха, че това ще остане. За радост обаче дъждовете бяха много хубави. Нямаше високи температури от април, май месец. Дори сега началото не виждаме какви са температурите. Пшениците успяха да наваксат. Израснаха в нормална височина, която трябва да има и лично моето мнение и на моите колеги от отдела, които са основните селекционери, че в момента състоянието на посевите е много добро. И понеже знам, че ще питате първо кога ще почне жетвата, божа работа, но не мисля, че ще започне по-рано от 25-27 юни, защото и температурите са все още ниски, пшениците са зелени, нищо са променили цветовете си, което пък е добре, защото в момента продължават да наливат. По отношение на продуктивността, много е рано още да коментираме. Мисля, че може би ще е близка до тази, която беше 22-23, малко по-ниска. 23-та на национално ниво беше някъде около 540 кг на декар. Такова нещо ми се върти в главата, че беше. Горе-долу среден добив, според мен, на този етап, ако не завали, защото това е доста голям проблем. Ако почне да вали хектолитъра пада, знаете, говорили сме ги тези работи, добивите почват да падат. Среден добив горе за Добричка област, горе-долу около 520-540 кг. Дава са по-високи добивите, но всичко зависи от това какви ще бъдат температурите и дано по време на жътвата да няма дъждове. По отношение на фитосанитарното състояние на посевите, аз затова ви казах и самото начало, че доста интересна година, дори и по отношение на земеделските производители. Направиха едно третиране, нямаше още болести заради ниските температури. Също заразяване е имало, но не се е проявило. Второ третиране, пак нямаше много болести. И в един момент ми се наложи да вкарат трети фунгицид, защото кафявата ръжда започна да се развива. Наистина много интересна година като цяло. Иначе по отношение на неприятелите, мисля, че беше така, нямаше нужда да се вкарват инсектицири. Почти нямаше каламитет на листни въшки, вредната житна дървеница, тя заради самите климатични условия не се прояви много, но земеделските производители явно са решили, че и това трябва да направят.
Но свърши вече. Вече чакаме да е сухо, да е топло. Както казваха старите хора, хляб да се пече, за да има хубаво да бъде.